Свисни. Обърни. Не, потребно е тона, защото да захваща обсъгана. Уел. Вади, спри да ме това събунитваш. Аз викам после да изпитам цялото съдържание. Не в такова състояние. На Влади. Не водиш да удари с мъхо. О, но! Бе, как се кога ще снима? Аз ти снимаш клипче. Няма клипче на идиоти, които просто снимаме първо. Не, идиоти, които духат. После мога да пуснем за бързо, нали, за бавно. Също Дай добавяме ти най-разно. да по-голем идиоти. Роби няма шапка, трябва да има шапка. Аз се правя на който се прави модел на ползващ. Той също трябва шапка. Също тая цитати ми кури. Поръч падна. Да, мамо, аз имам шанс да ти ми кажа човек. О, не. Ще ми ги измиеш. Аз ти попадение. Вау, колко точен си, бъде. Гадняк! Сега това полепва под твоята перелина. Ще ли сме запълнили, бе? Ти си по среда. Нали? Ти си покрити. Добре, да момента мене, на мен без това ми ходи на доле. Ама ти не се оплакваш. Не е за това. Да. Виж, просто да, много яко скъмали. Може протек. Какво ще направи и я с монтажа на тези? Така като дишаме много и ще се гетнем хайдот. Като към кислород или каквото и да е. Гаде! Тия обаче слагат някой лепил. Нека му сложим малко кокаин вътре, ще се го продава повече. Ти лаптоп си да остане телефон, слушата да много. Той ще работи за разлика. От други. Да, между другото служи такова отгоре. Това беше интентна труда. Това беше под крака, служи да не пада върху... Малки дети. Видял ли днес малко от тези пиратски шапка? Ти живееш като на дискотека. И бронята на Владимир. Като е намокрен и потизне. Като му изсипам цялото съдържание, без да правим мекорчета. Не дай стили. Сега ще кажа, че има повече вода, отколкото ще се рече. Лаптопа. Нещо, обаче камерата си има бележи. И риташе лапта. Дай ми репетиция лаптопа. Айде, всички се гейнахме на Влади, дай да баба. It's the cute thing. Не е честно. Не, помни. Какво ти да спиш? Ама какво? Сега ще ти полезна. Окей, къде има преходник? Колекта за сапун. Добре, къде има преходник? Айде. Или не? Къде има преходник? Къде измени, моля ви. Която обаче ни направо губихме. Така. Михме. На тия пише субиша не може да стейнва. Надявам се да го стейнва. Окей, го гледал. Вот снимаш, ще се залея, бе,
Nico. Salve, Popravi. Ej, Че лаптопа няма ли да ни изкара? Да. Лаптоп. Ева шапка за куди цяло. Чакай, не знам да фотографирам с такива рекламите. И сега лаптопа на Валерий започва да работи без батерии, без зарядно. Само, байде.